беше магията на треш, дето се дърпаше. Какво става, хора? И сега знаете ли кой играем Вей? Защо не лага Вей? Игра с 30 фпс, брат. Да, значи сега снимам сега да играя лига, така, с Дестокса и Феникса. Той се пише Ломам. Значи Дестокса се пише... Добре, Дестокса е Кейтлин, Феникса е Треш, няма викам как се пишат. Аз съм сад. И те играят Ада Кери и Саппорт, аз ще играят топ. Значи, ние ще загубим. Що? Защото съм с Феникс. Така. Така. Не бе, ще се постарая, човек. Сега кой искаш да... Аз не мога да игра в треш, ама... За кой имаш скин? Аз не съм го купил този скин, господине. Предполагам. Не съм аз. Един мой приятел го е купил, човек. Някаква пусне музика, моляй са, ще заспя, моляй са. Човек, нали играеш, как ще заспиш, ма умник. Чао, тя му помогна на този тъп армия. Аз си пусна метал. Да, между другото, вижте сега. Той е с Championship Треш, той е с някакъв там Кейтлин. Аз съм с мечака Зикс. То си фърля куките на рандом, сега няма мана. Сега ще му помогна малко на това. А сега не деби миньоните, не деби миньоните. На ласкет ги такой, на ласкет ги дай. Не ги удари. Панталона даже не... Кой е тяхният джангъл, Не ги удари, бе, пак. Тъпия панталон, мамичката му, той сигурно вече е втори лева. Дай байт къде раса на лева. Аз се забравих за копията, брат. Сега ще вземам мега много копия. Защо не върви с 10 фпс? Не върви с 25 човек. Имам тук едно 116 пинг, what the fuck. Човек, пази малко е. Как да паза, брат? Стой пред тях. Тебе да бият на мене. Аре, майка му да е баве, тъп панталон. Супер. Айде, майка си. 5 фпс ще ми Майко! гърни. Ай, умери ти, бе. Ей, да го ибай, вижте го на колко стана. Ей, вижте всякакъв съм, но малко филмах, защото малко вижте колко. Ела, манго. Имам тук с... Вместо да фанат Луциан човек, аз фанах миньона. Аз имам тук сумата и пинг, брат, умрях Спри да биш миньоните, бе, кретен. Да, кретен, спри да ги биш, бе. Абе, спри, бе, тапак. Не ги бия, бе, Уенар. Ела, манго. Виждам го как ги удари, ме вика, не ги бия. Е така, да се фаниш за Нейдъра. Какъв недър, бе, човек. Аз почне да игра с него. Вой, той Браун, сега ще го пукне от бой. Знам. Аз съм Кейтлин, съм супер сквиш. Ела, манго. Ще го фана тори, ще го убиме. Ще го убиш, бо. Спри да биш миньоните, бе. Аре, фитвай са, що ми искаш. Аз забравих взема телепорт. Вой. И той панталона вече 3 лева, мамичка. Ей, сега я ще го целя тук на харабя. Тан. Само че ми свалят двойно повече. Но то няма проблеми. Аз по него словам. Ха-ха-ха-ха. Цигане. Как да фармя, човек? Бягай, че то Браун много ма дразни. Измирал такова. Даже не го оцелих. Аз не мога да дигна левела, брат. Аз се ядосвам тук, е. Майка ти шия, брат. Леле, много съм тъп. Много съм зле. Шибай тъпи. Имам тук 3 милиона. Човек, за кого ми върви с толкова малко фпс, е, мафака? Не ме лаги, не знам що. Човек, от 100 фпс ще ги сваля на 20. Ай, кажи ми как става тази работа. Аз принцип вървя с 70, ама сега да снимам вървя с 30, брат. Бягай, повече лига няма да игра, бе, Макс от тук. Аре, лаве. Леле, Браун, искам го фана на Тауър, човек да го убим. Тропо на 30 човек, не знам що. На мен от 100 на 100 ми пада на 20. Бяга от тук, как няма да разбият ти дяра смърз. Гле. Аз съм се усил... Леле, сори, тигли. Чакам да... Май са от тук. О, мъгъл, бати ма умния Ларвик. Ларвик голям бос, брат. Бягай, бе, човек, Макс левото. Ей, то че ли му казах да си тук, брат.
Ей, супер, няма. Оф. Хой споко, аз тук ще се спра. Ще ми държа тауър. Леле, човек не ми... Майко. Куче. Гледай сега, гледай как ще трона Браун, човек. Само нека да дойде. Ако струмнеш Брауна, Да. брат, ние ги загубихме топа изцяло, е. То клип няма го А. качваш. А? Няма. На то клип няма го качваш. Ти качай, Чуле. тук губя. Ти губиш като идиот. Какво? А, така. Като детокс. Аз ми лагнам, си сменях Обаче графиките. тая игра е много филма. Аз в момента не знам какво правя, в смисъл мен ми лагна. И на мене, човек, седиш на едно место. Гледам то на едно место. Бегай, бе, човек! Леле. Лагнал съм на едно място. Факт. Бихата. Добре, умрех и ми инлагна, добре. Аз не мога да спаса, брат, сори много, ама... Как ти помогна? Умрях и ми се инлагна. Не знам, аз ще седя само на колата, момчета. Кой пак умре? Маш се редно ми тая игра. Ясно. Речкоите. Много добър. Лагнати, човек, лагнати много здраво ти лагна. Мале, нали днеска... Човек, нали вчера имаше апдейти, сега пак и днеска апдейт. Тайто нещо, лигата се бъгва на макса стана. Не? Не, умираш. О, Пантеон е много фиднат вече. Пантеон, охо. Тъпа. 129 Фак, пич! Фак, пич! Той сма товър да е в нея! Умираш, човек. То ще умре, уби го, бе. Кой? Пантеон, добре, браво. Но той си тявка на колата, бе. Леле, много съм тъп за коса, пуснат на такова, бе, мамка чучкача. Сега не те удари фарма, Добре, бе, поставя съм ти ги. Ако не са в храсти, ти пъкна. В храсти са, че мангале. Само Луциан ли е тук, брат? И Браун вече тук. Дай фауни назад. Той само зад ми. Мале как лагва! Ко се надъхал, шата в лайнар. Аре бе, човек! Бягай! Ти ни хуквай саппорта, ти хуквай атакерито. Добре се получи. Охо. Много спочи. Аз взех 2 кила, ако ме бе. Така. Те са ни взели цели 6. 6 и отгоре, Пантеон не е фиднат. Пантеона вече мога да взема едно фреда. Някакви котки тук отвънка са бият, човек. О, брат, уби го него! Браун бе, човек. Защо ще биете по Браун, бе, малумник? Той е идиот. Той би и по Браун. Как ще биеш по Браун, бе? Той е идиот. И ти саппорт ли играеш, човек? Не. Атакери. Какъв саппорт си ти, човек? Да биеш по Браун. Да, по Браун би. И да караш саппорта ти да би по Браун. Не, Малумник. той не цика да кири, той цика саппорти макар да бие по Браун. Чакай, че лебънка е отрепка, бе. О, фак. Ще го удара. Какво става? Тук трима ли сме? What the fuck, аз осъзнах, бе. Аз се събуи го, човек. Къде че е то, бе? Мангала тук. Ой, цигало. Браун ще на дабъл кил, не човек. Аз сега ще го убия това Пантеон, аз така. Спри да биеш фарма, бе, просто так няма да игра по-често. Махай се! Виж кой човек! Виж на колко стана, бе. Да си имам един вард тук. Повече лига тази игра. Само ендър. Беге, човек, толкова лак. Аз нищо не виждам от лак, човек. Пах ти как лъкнала няма човек, Аз направо. фокусвам, кое се маха. Олеле! Ко прави аз, бе? Олеле!
Ма ще си използвам, финира ще си го използвам, мангал. Пантеона много гадно лъкна, човек. Пантеона вече е фиднат на макс, няма какво да играем вече. Какво? То пак аз го взех, бе. Даже на клипа ще виж, че го взимам, човек. Само дета момото. Взел си го, с какво си го взел? От благодарение на Тауъра ли си го взел? Да. В смисъл, удари го колата няколко пъти, след това съм скочил. А и той му човек, казах ти да седиш зад мини. Ох, той бах ти демича ми служито. А и той ме води само с 1 левел, какво си мислиш, че ще направи? Аз сега дигам левела. За кой си пускаш постоянно, това ти нямаш мана за hulкове, бе? Айде, фанаха ни, супер, айде. Охо, чит. Охо. Фок, хиба майката, може ли? Не, бягай от това, няма смисъл. Добре, ми 3 кила на отбора, аз имам 2. Много яко. Добре, ама ти си много тъп, бе. Той нещо прави. Той си върля куките на рандом, за да му дава шилд. Така ли, бе? Да, бе. Си голям умник. Никой не е хукнал до сега. Нито един, ако е хукнал, хуквах браун към мене. Бати, добре, съм фарбал. Да, бе. Хуква браун към мене, човек, и го блъска сето към мене. Аз чува, що умираш. Да съм ви казал, че въобще не съм играл треш. То малко до къл стига майна да не фърляш. Малко е, човек. Колкото и си играл треш, малко от малко трябва да оцелваш по нея, човек. Я знам. Не, той въобще не си прави труда да оцелва. Че пълен тъпа. Да, и сега седят двама и ми взимат фарма. Виж го това варвик, бе. Сега отивам му взимам бъф, човек. Нали са дракона, чакай да видим. Бяга там. Аз такъв нямам, разбираш ли, Лар. Ай, идвай си, взимай фарма, Нормалник. Добре, с едно копие ми свали... Ще рейчна с малко, аз така. С едно копие ми свали 400 ти педараща. Бати бъгалата небалансирана малумна лига. Риот нещастници до края. Аре бе, тия 5 год няма ли ги взема вече? Бати лага, човек, лигата трябва да се оправи. Риота са нещастници, защото. Не мога от 100 фрейма да ми падне на... Бегай, брат, бегай, бегай, айде да се рием двумя, човек, то няма смисъл тази игра. В печагата вместо да избяга стои. Какво да им стоя, бе, човек, виж какво ми правят. Садо мазо. Колко цяна там ли е? Той фиднат ли? Не е много фиднат, аз сега ще пробвам го взимам. Хонг-Конг. Ебате, аз никакъв ден не служа, брат. Столоцяна е, брат. Аз отказвам от тази игра, той трябваше е партийно, бе. Трябваше е виновен всичко. Аз ли съм виновен, бе, то пък аз ли фиднах пантеон, бе, лайнар. Ти си фидна, бе. Значи лайнар, аз мъкам. По ти витам в пантеона и той ти... Да, пантеона даже не идва при тебе, ако ти е виновен пантеона, е бати му умните. Да. Довършвам си лигата. Лигата си довърши стана. Не, няма да виксне. Ще си довърши лигата. Бати, демиджа от той копия, брат. Аз садвам, бе. Лара, къдва се би с пантеона, като е 7 милиона. Той момник ли е? Майка му мразли кафе, човек.
бати Олюфра. Пидораса на хуя много красава. Бяле, малумник, бяле. О, сбараха го. Айде. An enemy's unstoppable. An enemy's unstoppable. Unstoppable enemy. Enemy unstoppable. Unstoppable enemy. Enemy unstoppable. Този тук ще умре. Този тук ще умре. Не мога да го настигна и да искам. Оле, аз се паквам, не мога да играя. Въй, мамка. Аз не мога да игра с това фокуса, аз вече... Помощ да е! Помощ да е! Помощ да е! Аре бе, Идваме. направи нещо е! Направи нещо за Бога, бе, брат! Не там, бе! Ник, защо го дърпаш към мене, бе? За да те тръгна. Умираш. Въй, трябваше да бати. Умрям. Аз умирам, човек, оня го дърпа към мене. За... Бати, момика. Това е тролърска игра, човек. Как му развиваш казикс на АП, бе? Как го развивам на АП, бе? Ти виждаш ли да имам АП и там, бе? Олигофрен. Баба. Той човек трябва да си прави руните, човек. Ти си голям олигофрен. Виждаш ли да имам АП или павър, бе? Ай там, бе. Абе, А къде това е? Откъде осем АП е, олигофрен? Аз де да знам, бе, лайньо. Колко е тъп, човек. Ебати цигането. Вижте какви бутуши си купих. То пантеон много му изкарам лайната през устата. Виж го казикс, виж го човека, бе, цигне него. Почернява гърба, човек. Не ще ми е почервенял гърба. За разлика от тия поне хора на плаш. Ходи на... Ай, махни от миньоните, бе. Миньонче, А, брат, това е патьонче. О, патьонче. Какви милиони, бе? Панталона, бе, панталона. Там ти слагам един фенер да сапаниш. Чакай. Виж го казикс, човек, виж го, бе. Вижте мяйте ми ти. Ката, бе. Я. Къде си? Къде си, бе? Яко. Ти иди, ability power on Caitlyn, nice. Айде да убим Браун, бе. Саша. Ай, бой по Браун. Това е ли си? Къде странно са биш пак ти, бе, пикло? Бром, що? Остава Браун. Ма ние сме от две в едно, как ще му убие, бе. Тронах му. Ти баш ли са, Браун, ма едно в едно, е, че? Ти баш ли са, бе? И го биш Лебланк. И Лебланка го биш. Въй, бати опнатия Браун. Не е опнат. Ага, не е опнат. Аз съм 2-7-1. Аз съм 0-3, ай кифеца. Най-лошата игра през живота ми. Аз отивам да филм. Така, благодарение на Кейтлин. Да, 100%. Ко става, брат? Иля казикс. Аз па казикс. Латко е. Панакета бати минин. Къде ти това е? То флаша ли ще пусни мангал, бе? Цигне. Иля ба Мумо, къде си бе, Мумо? Иля ба секси. Айде казикс секси. Излезе. Излезе. Кой е? Браво казикс. Ти изяме. Това е казикс, човек в действие. Казик в действие, човек. Виж го е. Избихме ги, е. Аз умрях го и мъкни, бе, цигане. Вижте как си прави Сол Барон. То спак следващия. Сол Барон ще ми прави. Абе, сега ще бухам 500 янта, ма тук са кефът. Сега Чакай тук така, обаче... малко аблит пардот, ба. Сега тук ще им бухам много демидж, аз така. Че е малко по-шанки си.
Ей сега. Инстант хилт. Ей, забравих за такова, мамка, спид пошенка. Нива. Това е най-тролърската игра, човек. Фана готов циганин. Ела циганин. Бой Давай, получава. Емин. Ето пак я ми така ще ти Знам къде пронави. живееш. Я знам. Ти в следващия, бе. Толкова... Вай. Какви работи, бе? Какви работи, бе? Къде е Казикса, че? Ай, Казикса, къде е, че? Аз не го виждам то трънгу на мапа, бе. А, тук ли е? Ай, го е, бе. Абе, Манго! Я лати в нашата база губим това, бе. Какво късатина прави в то там, базата ни, бе? бе. Ела така каздине! Нали да? Бай, избикни дичек, бе, Казикса ги взяли с патлака. Манко. Ай, сърен, бе. Айде! И да, хора. Това беше от нас. Рек чао, бе. Чао, мацки! Една тролърска игра и ай, чао. А, така. You